Здравейте! Намираме се на плажа и днес ще направим плажна тренировка, за да не губим форма по време на почивката ни. Първото нещо, с което започваме, е лека загрявка за горната част. Айде да действаме! Нека загрявката да започне. Първото е рамените стави. Винаги си грижим за тях, за да ни дават свобода на движението и в различни посоки, тъй като знаете, че рамената става е ставата, която се движи най-много от всички в тялото. Спускане. Почваме с лактите, стягате бицепси, трицепси. Бицепси, трицепси. Китките. Ясно ляво. Пръсти. Глава. Отпред. Загрявайте врата отделно назад, за да може свободно прешването да ви позволят движение. И сме готови да започнем тренировка. След като загряхме, може да се ориентираме към първото упражнение и то е лицева опора. Ще го направим 10 повторения. Имаме две възможности. Едната е от пясъка, другата е от вашия шезлонг, но разликата е, че на шезлонга е по-лесно, а долу е малко по-трудно. Вие преценете, правим по-лесната вариация сега. Чудесно! Определено гръдните мускули започнаха да действат, трицепсите и раменете. Второ упражнение, ако желаете да смените малко мускулната група, за да може да си починят вашите антериорни мускули, е гръбно изометрично стягане по корем. Дайте да видим. Ръцете ги слагаме тук и в последствие дърпаме силно и стягаме гърба. По този начин успяваме да накараме гръдните мускули да се стегнат толкова здраво, че да направят почти 65% от нашата максимална сила. За да изолираме малко страничното рамо, завъртаме настрани, стягаме и задържаме отново изометрично. Нека задържим около 30 секунди във всяка една позиция и да усетим как гърба работи. И да започваме. Упражнението може да се изпълни и от земя, но върху шезлонг определено ще се чувствате по-комфортно. Стягайки максимално назад с лакти, стягайки гърба максимално назад с лактите, позволявате и на латисимус дорси да се стегне здраво. Пускаме напред, вкарваме горната част на трапеца. Гръбните мускули са определено доста стегнати. Чувствам си гърба, все едно съм се набирал или гребал. Пробвайте и вие. Следващото упражнение – бицепси.
Изглежда невъзможно да ги направим, но ще ви покажа нещо много приятно, което всъщност обхваща бицепсите по изометричен начин, но усещането и натоварването е доста стимулиращо за мускулите. Заставаме на шезлонга, хващаме го от двете страни. За по-напредналите ръката горе, а за хората, които смятат, че за начало искате по-удобно, планете долу. Правим го с крака. Пускате и вдигате. Виждате как бицепсите работят. И да направим едни 8. Варването беше супер. Бицепсите определено се напълниха с кръв и получиха стимулация. В това упражнение същевременно влезе и трицепса, рамото и гръдните мускули, но нашия фокус беше към бицепса. Ако съответно не усещате достатъчно стягане, допълнително волево го стягате. Завършваме с корем и продължаваме почивката и на плажа. След като направихме упражнение на шезлонга, сега действаме долу на кърпата, като започваме първо упражнение планк с ротация. Както видяхте, натоварихме предната част от мускулите и страничните части от мускулите на корема. Действаме сега с предна и странична част, но този път с 3 опорни точки. Едно от най-трудните упражнения, които може да направите за корем, а последствие да го усложнявате все повече. Заставаме в обикновен планк и вдигаме едната ръка. Както виждате, корема работи много здраво, за да може да компенсира тежестта на тази част, която е във въздух. Ако искаме да го усложним, вдигаме ляв крак, две опорни точки, и да държаме здраво. Държахме до 10 и сега още 10 на другата ръка. Като последно упражнение завършваме с колело на земята. Докосваме лакът, противоположно коляно или десен лакът, ляво коляно, както ляв лакът и дясно коляно. Правим го 20 повторения и сме готови за почивката. Ръцете на тила, тялото във въздуха по възможност, ръката също не докосват пясъка. Готови сме. 20 повторения за корем и приключваме по този начин. Всичко това може да го направите по 2, по една, 2 или 3 серии, зависимо с как се чувствате. Аз би го направил по 3, ваша е преценката. Не забравяйте да разтегнете хубаво раменете и затова сега ще направим едно подсещащо видео и за разтягане. Дясна ръка, хващаме дясна ръка, дърпаме, бутаме леко, отпред. Това може да го направим по 10 секунди и отзад. След това другата страна, дърпаме леко,
отгоре. Разтягаме хубаво големи латисимус дорси, рамото отпред. Разтягаме раменете по този начин по-удобно предната страничната и задната част и отзад разтягаме предната част на раменния мускул и става. По желание може да разтегнем малко и ръце. Долу-долу, отгоре. Хубава почивка и до следващото видео.